Здравейте! Малко хора асоциират бисквити с моркови и днес ще променим това. Ще ви покажем отново една много проста и лесна рецепта. Нужните ни продукти за нашите морковени бисквити са 220 грама моркови, 220 грама захар, 150 мл. Олио, една чайна лъжица сода, 2 ванили и брашно, колкото поеме. Започваме като настържем морковите на дребно, след като, разбира се, предварително сме ги измили и почистили. След това към тях добавяме захарта, олиото, ванилята и брашното и с ръка започваме да го месим, докато от тази смес не се получи тесто. Когато добие вид на тесто, се преместваме на повърхност, подходяща за месене и го умесваме хубаво. Когато прецените, че достатъчно сте го масажирали, вземете точилката и нещата много бързо загрубяват. Добре де, не загрубяват. Просто го разточете, а след това с любимата си формичка изрежете и самите бисквитки. Накрая нареждаме бисквитките в тавичка, постлана с хартия за печене и ги пъхаме в предварително загрятата на 180 градуса фурна, докато не хванат златист загар. След това нашите морковени бисквитки са готови за похапване. Да ви е сладко!